Ако смяташ да цъкаш някакви по-бейсик игри на този компютър, не си го купувай. Не е за теб. Ако смяташ да си гледаш просто филми, сериали с женати или любовницата, на този компютър не си го купувай, бро. Не е за тебе. Ако смяташ просто да имаш красив компютър на бюрото и да не използваш пълния потенциал на тази машина и този хардуер, който има вътре, по-добре не си го купувай, братле. Защото тази конфигурация идва с кодово име ADG Sonic, светкавично бърз, красив, мощен. Конфигурацията разполага с процесор Ryzen 7 9800X 3D. Охлажда се от 360 мм водно на Arctic Liquid Freezer 3 Pro Addressable RGB. Видеокартата му Nvidia GeForce Gaming Pro RDX 5080 16 GB GDDR7. Имаме инсталирана 32 GB RAM Kingston Beast 6000 мегатрансфера. Имаме добавено 2 ТБ NVMe на Samsung 990 Pro. Имаме добавени 5 броя вентилатори на Arctic P12 Pro. Всичко това е монтирано на дъно MSI Mac B850 Tomahawk Pro Wi-Fi. Имаме 1000 вата на Corsair RMX 80+ Gold. Всичко това перфектно сглобено в кутия на Colgar FV270. Да, пичове, този екземпляр не е за всеки. И е много хубаво, много добре да знаете какво искате да правите на тази машина. Понеже идва с доста сериозен, качествен хардуер и е хубаво да се използва пълния потенциал на тази машина. Естествено, тя идва чисто нова. Перфектно сглобена. С 3 години гаранция. С инсталиран Windows 11 Pro. Колкото и да е качествена, красива и мощна, цената й не е толкова висока. Струва 3500 евро. Като искаш мощ и мускули, няма как, ще трябва да си платиш за това, което трябва. Но все пак предлагаме и опция на изплащане. Работим с TBI, DSK и Unicredit. Ако в момента нямаш финансовата възможност, може да си го вземеш и разсрочно, на изплащане. Общо взето тази конфигурация идва напълно готова за незабавна работа след като натиснете бутона. Може да се вземе само на едно единствено място, а това е AdGame.bg. Ще бъде изнесена още на заглавна страница при оферта на седмицата. Ударете лайка, пичове, коментирайте това видео, ако ви е харесало и компютъра ви кефи, за да не спрем да предлагаме такива брутално мощни, красиви конфигурации. Благодаря ви на всички, ще се видим много скоро.